Освен с ниските цени, станахме известни и с великото чакане на Акт 16. Признаваме си, бяхме нещо като турски сериал, но с нотариус. Но в последно време нещата започнаха да се подреждат и имаме завършени сгради с документи, истински, с печат, черно на бяло. Преди няколко седмици обявихме един от най-новите ни обекти до Банско – Аспен Вали. Днес обаче удря звънеца на нов проект и този път на метри от морето. Представяме ви Аквамарин. Не е крем за лице, а е нова сграда в обзор. На място толкова уединено, че се чуеш дали все още си в България или си попаднал в черно-бяла снимка на Черноморието от 80-те. Усещането е като да си на плаж, преди всичко да се превърне в асфалт и надуваеми дюшеци. Защото, честно казано, за какво ти е имот на морето, ако в него се чувстваш като на черен петък в Мол Парадайс? Тук е рай! Без ключеци, без чалга от 3 различни тон колони. Абе, рай! Комплексът се състои от 3 самостоятелни корпуса, 120 апартамента, ресторант, магазин, много зелени площи и басейн. Защото, разбира се, какво е морският живот без басейн близо до море? Таксата поддръжка е само 5 евро на квадратен метър на година. За тази сума получавате басейн, да, пак го споменаваме, важен е, видеонаблюдение, перфектна поддръжка на общите части и да, басейн. Да не забравяме басейн. Всички апартаменти са с индивидуални партиди за ток и вода. Не, няма да делите електромера с кварталната кръчма. И най-хубавото, готови са, напълно завършени, с готови бани, плочки, боядисани стени и обзаведени. Казано просто, идвате, плащате и директно се нанасяте. Без висящи кабели от тавана и без ремонт. Разполагаме с студия, двустайни и тристайни апартаменти. Цените, както обикновено, са променливи. Зависят от търсенето, от фазата на луната и естествено от това дали някой вече го е купил преди вас. Но цените започват от 32 000 евро. Това е цена за истински апартамент, не за гараж и не за мазе. И ако сега някой подхвърли нещо за продажбени приказки, само ще припомна Бяла Seaside. Разпродавахме го за по-малко от 4 месеца, не защото сме маркетинг гени, а защото цените бяха просто смехотворни спрямо това, което получаваш. Честно, писна ми от банални фрази, но ако има момент за действие, то е точно сега. Не след лятото и не след като си провериш хороскопа, защото тогава ще е просто поредната тъжна история за едни ефтини апартаменти край морето, които си изпуснал. Станете част от тази история с нас, с Инвест Банско.